Пред червено-белия символ на пролетта бе изтеглен жребия за инициативата «Украси дърво». В нея се включиха 22 училища и детски градини. Това е инициатива, за която честно се признаваме, че не дойде на ум сами. Видяхме я в интернет и в друг български град е имало подобна инициатива и си казахме защо пък не и в Хасково. Участниците трябваше да изтеглят номер и след това да украсят дърво със същия номер. На четвъртокласниците от основно училище Свети Свети Кирил и Методий се падна номер 8. Тяхното дърво бе до художествената галерия Лицо. Те украсиха дървото с мартеници с форма на цвете и лястовичка. Лястовички, символ на пролетта и мартенички, защото е баба Марта. Искам да видя как се украсява дървото, за да знам как да украся свое. Учениците сами са изработили мартениците. По това време на годината няма листа, дърветата са сухи, грозни, малко самотни. Ние искаме да вдъхнем малко пастрота и да подскажем на хората, че идва най-хубавия сезон, пролета, и да ги накараме да се усмихнат. Червено-белите символи ще останат в центъра на града и ще радват минувачите поне до средата на март.